Добро утро! Епизод номер 769 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Полан Петров, а темата за тази сутрин е трамплин навън или трамплин нагоре. Темата е провокирана от едно обучение, което в момента разработваме за един наш клиент, финансова институция, в която е установено, че не само в централата, но и в клоновата мрежа има такава тенденция, при която се наемат хора, няколко месеца по-късно те напускат поради една и друга причината. Темата на обучението с ръководителите на екипи ще бъде около това каква е тяхната роля, каква е ролята на менеджера при въвеждането на хората, така че те се чувстват добре дошли, да разпознават дали това е тяхното работно място и ако има така взаимно съответствие на ценности, цели, хората си останат. Това, което се случва, че при някои ръководители на екипи, след първите няколко месеца, хората се задържат, остават, незадължително дори да продължат развитието си в същия отдел, в който са стартирали, могат да намерят място или в други части на компанията, чисто като други локации или пък на други функционални звена. Тоест, тези ръководители на екипи са като един трамплин нагоре. Хората, работейки с тях, се издигат, но пък други ръководители на екипи са като трамплин навън. Тоест, процентът на хора, които влизат и излизат навън обаче, извън банката, е много по-голям от този, който е здравословно и желателно. И сега в този епизод искам да ви насоча вниманието, вие като ръководител на екип, на първо място да се видите къде сте, т.е. да се позиционирате и ако трябва да се самоопределите, дали по-скоро сте, особено за нови колеги, които се присъединяват към вашата компания, дали сте се доближавате повече до това да сте трамплин нагоре за хората, които те първо навлизат в компанията, или сте по-скоро трамплин навън. Като по трамплин навън, това е окей, когато има желателно текучество. Всъщност текучеството някой го разделяме в двете му основни форми. Първото е желателно, т.е. вие проактивно искате да се развивате с хората, с които виждате, че нямате клик и няма смисъл да просто да запълвате място и да ви седи заето място с човек, който не е подходящ за тази позиция, а също така не е подходящ въобще и за цялата компания, т.е. интересите са му в друга посока, т.е. това е желано текучество и нежеланото текучество е това, при което вие искате да задържите този човек, виждате, че има, но поради една или друга причина той счита, че това не е най-доброто място за него към момента. Тоест, нашето внимание към това, когато вие се превърнете в трамплин за хората навън, за хората, които всъщност искате да останат. Тоест, на това ви каня да обърнете внимание, дали около вас напускат хора, които искате да задържите, но вместо те да се развиват вътре и нагоре, се развиват навън. И навън вече може да е пак нагоре или надолу, но това вече вас толкова не ви интересува. Да, скъпи слушатели, първо, вземете се една-две секунди, за да си отговорите на този въпрос. С хората, с новите колеги, които влизат в компанията, в моя екип, като погледнете последните няколко години, по-скоро сте трамплин нагоре за хората, които искат да останат, и сте трамплин навън за хората, които искат да останат. Така, това беше първото нещо, да се позиционирате. Сега ще ви наблегна, ще ви дам няколко идеи, така че да направите нещо, да се превърнете в трамплин нагоре, в този въвеждащ процес, първите 4-5-6 месеца. Нека стартираме от там, че въвеждането на хората стартира преди първият им работен ден. И това е изключително важно, защото дори самите вие може много отчетливо да се спомните първия си работен ден или малко време преди първия си работен ден, какво се е случило и как сте се чувствали. След това 131-я не си го спомняте, 451-я не си го спомняте, но първия ден обичайно се помни. И дори това, което се случва преди първия ден. Така че, основното послание е за това хората да се почувстват добре дошли, да бъдат приветствани по подходящ начин, е първо да се помислите какво трябва да направите дори преди първият им работен ден. Тук може да направите поне две неща. Къде в формална или в неформална обстановка,
имам предвид неформално вътре в компанията, да се срещнете с тези хора. Сега може би в виртуална среда, може би на живо да ги поканите, но да така и така този човек вече има договор с компанията ви, да разберете малко повече за човека като човек, т.е. като личност. Това е перфектното време да се опознаете лично, но не вие да разпитвате като един полицай, да го разпитвате и да му сложите една лампа в очите, а по-скоро на първо място вие като негов пряк ръководител да споделите лично за себе си, вие да се отворите като човек, т.е. вие къде сте във вашето кариерно развитие, вашето, ако щете, дори семейно, т.е. какво е вашето семейство, какви са вашите хобита, т.е. да отворите малко пространството, не само в чисто личностен, чисто професионален аспект да се представите, но просто да направите тази връзка, която е едно от най-подходящите времена, именно това, преди първия работен ден, където нещата стават много по-оперативни, по-формални, по-фокусирани върху бизнеса. И първо, скъпи слушатели, вие да се отворите, да се представяте малко по-неформално, но съответно и да разберете повече за човека от среща неформално. Да видите неговите, тук може да си поговорите за семейството, за това откъде е, къде иска да работи, въобще всички неща, които са малко отвъд професионалните контури на разговорите. А това е първото нещо, което може да направите, т.е. да има клик преди първата ви среща. След това, първият работен ден. В първия работен ден тук в две основни посоки може да се погрижите. Първо, да подготвите екипа за предстоящия нов колега или група от колеги и съответно да представите и колегата си първия работен ден по възможно адекватен начин спрямо екипа. Тук е на две неща. Може да споделите първо по отношение на това екипа да е подготвен за човека, който идва. Първо да споделите защо го наемате, т.е. кои са нещата, които оценявате, какво виждате в този човек, т.е. да има едно усещане за това силните страни на човека да бъдат видими още от начало. И обратното, на човека, който пък се присъединява, да с няколко штрихи да обрисувате всеки в какво е добър, в каквото е. Или без да слагате някакви розови очила, но усещате какво е основното послание. Да има едно взаимно опознаване, което е с леко летящ старт, а не просто едно така с конфузно мълчание, здрасти, как си, нали, така да бъде абсолютно без никаква структура това опознаване. Сега времето напредва 7 минути и 53 секунди, вече минаха. За другите неща може би ще направя отделен подкаст, но ключовите неща, може би, тук може да си изясните, за да не се превърнете в менеджер трамплин навън, да видите кои са нещата, които задължително трябва да направите в първите няколко месеца, кои са нещата, които не трябва да направите. Тук дори ще направя покана и към вас да се включите с допълнителни коментари, в зависимост от това къде слушате, гледате подкаста. Аз ще ви кажа само едно-две неща. Задължително нещата, които следва да се направите още в първите дни, когато започнат да се дават оперативни задачи на този нов човек, е те да бъдат обвързани с голямото, с големите цели на компанията. Тоест, човека да не се чувства загубен, че просто, примерно, сега трябва да чете някакви документи, да обработва някакви или да осъществява някакви стопански операции, или да прави някаква механична работа. Тоест, да се навържат едновременно да вижда и дърветата и гората, т.е. древните задачи, които върши, но и голямата картина за това как те пасват за изпълнението на целите на целия екип. Но какво трябва да се случи това, преди това, за да може новия човек да види гората и дърветата? Естествено, самия менеджер трябва да вижда гората и дърветата, но понякога менеджерите така си забили носа в дърветата, т.е. в древните детайли, че не се сещат, че могат да помогнат на хората си и като така направят пауза и поговорят малко и за цялата гора. Това са едно от нещата, които задължително трябва да се направиш от начало с най-малките неща, защо правиш това, което правиш. И по този начин хората всъщност
много добре могат да напаснат и да видят и да положат съответното усилие и да предадат смисъл на, дори на рутинните задачи, с които отначало ще се сблъскат. Това беше малък пример за това какво би трябвало да се прави още от самото начало с новите колеги. Това, по което не трябва да се прави, но понякога ръководителите на екипи го правят, попадайки в този капан на нямам време или попадайки в капана на играещия треньор, т.е. да вършат работата дори на новите колеги прекалено дълго време, без да ги обучат, без да поработят рамо до рамо с тях, а просто да им вършат работата. И те дори не разбират, че някой друг им върши работа в момента. Т.е. това, което не трябва да се прави, е хората да бъдат хвърлени на дълбокото, сами да четат, сами да се потапят, без да има човек до себе си, без да има някакво разяснение, а просто им се хвърлят някакви големи задачи или им се дава нещо за четене под претекст, че менеджер в момента има срещи, няма време. Кое е по-важно за това да отделите време на хората, които се присъединят към екипа ви? Кое е по-важно? Естествено, може да има и други по-важни неща, но кое е по-важно от това този нов човек да се почувства добре дошъл, да се почувства, че е оценен, че получава кредит на доверие още от самото начало, който той съответно ще има желание да оправдае и така нататък и така нататък. Всичките тези неща забележете, че ако им обърнете внимание, може би в повече детайли на някой друг епизод ще направя, но ключовото нещо е първо да се зададете въпроса, вие сте по-скоро трамплин нагоре или трамплин навън, особено за новите си колеги, и подсказвам ви едно-две неща, които да направите така, че да не сте трамплин навън. Тоест, да, особено и говорим само за хората, които искате да задържите, за тях да не сте тръмплен навън. И че за тези, с които искате да се разделите, естествено, дори колкото по такъв добър тръмплен сте за навън и колкото по-скоро хората излезнат, толкова по-добре и за тях и за вас. Но ако губите в момента хора, които не искате да губите и сте се превърнали в трамплин навън, особено за такива, които са в първите си месеци на работното взаимоотношение, това са двете три неща, на които да обърнете внимание. На първо място, че първият работ, че посрещането започва още преди работния ден и опознаването. Второто нещо е да се случи първата среща с екипа по възможно най-добрия начин, като кажете какво оценявате в новия човек, но също да кажете новия човек какво оценявате в различните членове на екипа си. И на трето място, кои са нещата, които задължително, тук малко е, нали, като едва ли не някаква крайно задължително трябва да се направи или задължително не трябва да се направи, но в този списък ще разчитам и на вас да запишете в коментарите, да си ги споделите, т.е. кои неща задължително, освен тези, които ви казах, считате, че е добра практика да се направят и кои са добра практика никога да не се правят тогава, когато се посрещат нови колеги. Това беше, скъпи слушатели, за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!